Според Синдиката на българските учители трябва да бъде променено първо името на закона за училищното и предучилищно образование и към него да се добави и възпитанието. Основното образование да бъде не до 7, а до 8 или 9 клас. Имайки в предвид, че Конституцията на Република България говори за задължително образование до 16 годишна възраст, то 16 годишна възраст завършват учениците, които са в 9 клас. Не повече от 3% да бъдат частните училища и детски градини в България, а държавата да ги финансира само ако средствата за образование, които се отделят, надвишат 5% от брутния вътрешен продукт. В момента те са около 3,7%. Това е записано в становището на синдиката. Оттам не приемат пълното ликвидиране на помощните училища, а децата с специални образователни потребности да се ограничат до 1 в клас и 2 в група в детската градина. Милосърдието, това, че трябва децата с специални образователни потребности да им обръщаме внимание, да, редно е. Но талантливите, хубавите деца остават изолирани в голяма част от закона. Учебниците и учебните помагала, одобрени от Министерството на образованието, да останат до 3 за предмет, а не неограничен брой, както предвиждат промените. В основното образование учениците трябва да получават и двойки, защото в противен случай част от тях ще останат неграмотни до 5 клас, смятат от Синдиката на българските учители. При получаване на най-ниската оценка на задължителната за учителя атестация, той да не се отстранява автоматично, а да му се даде една година, за да се поправи, настояват още от синдиката. Сметка на това, по думите им, средната работна заплата в училище трябва да надвишава с около 30% от средната работна заплата за страната. Учителите да получават по 10 работни заплати при пенсиониране е още едно от предложенията. Становището на Синдиката на българските учители ще бъде връчено на всички народни представители от Старозагорски регион.